Скъпи брати и сестри, здравейте и добре дошли на поредната вечер на размисли за Великия пост, по време на Великия пост. На 31 март, сряда. От тук на цетне ще четем от Евангелие според Марк и днес пред нас е втората глава. Нека Господа ни благослови и да внимаваме, нека светия дух да отваря очите ни за Божието Слово. След известно време той пак влезе в Капернаум и се разчу, че бил в къщата. И мнозина се събраха, така че и около вратата не можеше да се поберат. И той им говореше словото. Дойдоха и донесоха пред него един паралитик. Носиха го четирима. И като не можаха да се приближат до него поради народа, разкриха покрива на къщата, където беше, пробиха го и пуснаха постелката, на която лежеше паралитикът. А Исус като видя вярата им каза на паралитика, синко прощава ти се греховете. А там имаше някои от книжниците, които седяха и размишляваха в сърцата си. Този защо говори така? Той богохулства. Кой може да прощава грехове, освен един, единствено Бог? Исус като разбра веднага с духа си, че те така размишляват в себе си, им каза. Защо размишлявате това в сърцата си? Кое е по-лесно? Да каже на паралитика, прощава ти се греховете или да кажа, стани, вдигни постелката си и ходи. Но за да познаете, че човешкият син има власт на земята да прощава грехове, каза на паралитика. На тебе казвам, стани, вдигни постелката си и си иди от дома. И той стана веднага, вдигна постелката си и излезе пред всички. Така че всички се зачудиха и славиха Бога и казваха, никога не сме виждали такова нещо. Исус пак излезе край езерото и цялото множество идваше при него и той ги получаваше. Като минаваше, видя Леви Алфеев, който седеше в бирничеството и му каза Върви след мен. И той стана и отиде след него. Когато Исус, и когато Исус седеше на трапезата в къщата му, заедно с него и учениците му, насядаха и много бирници и грешници. Защото бяха мнозина и вървяха след него. Тогава книжниците, които бяха от фарисеите, като видяха, че той яде с грешниците и бирниците, казаха на учениците му, защо яде с грешниците и бир... с бирниците и грешниците? А Исус, като чу това, им каза: Здравите нямат нужда от лекар, а болните. Не съм дошъл да призова праведните, а грешниците към покаяние. А юановите ученици и фарисеите постиха. И дойдоха и му казаха: Защо юановите и фарисейските ученици постят, а твоите не постят? А Исус им каза: Могат ли свадбарите да постят, докато Мудоженецът е с тях? До тогава, докато младоженеца е с тях, не могат да постят. Но ще дойдат дни, когато младоженеца ще им бъде отнет. И тогава, през онези дни ще постят. Никой не пришива кръпка от нетепан плат на вехта дреха. Защото онова, което трябва да запълни скъсаното, отдира от нея. Новото от вехтото. И съдраното става по-грозно. И никой не налива ново вино в стари мехове, защото виното ще спука меховете и ще се изкъпят и виното и меховете но наливат ново вино в нови мехове. И в една събота, когато минаваше през посевите, учениците му като вървяха по пътя, започнаха да късат класове. И фарисеите му казаха, виж, защо вършат в събота нещо, което не е позволено? А той му отговори, не сте ли чели какво направи Давид, когато беше в нужда и огладня, както и мъжете, които бяха с него? Как влезе в Божия дом, докато авиатар беше първосвещеник и изяде присъствените хлябове, които не е позволено на никого да яде, освен на свещениците, като даде и на онези, които бяха с него. И им каза, съботата е направена за човека, а не човека за съботата. Така че човешкият син е господар на съботата. Нека Господ да ни благослови. Амин. Благодаря ви, че бяхме заедно. Нека Господ да бъде с всички нас.